И здравейте хора, Коста! Днеска ще направим едно survival геймче в CubeCraftчето. Вземем си кита и играем соло, 14 човека. Първото нещо, което трябва да направим, да идем в средата, да оберем всичките честове. Оп, и така, много работи, браво, много ги взех. Оле, мале, мога ви кажа, че тази игра вече съм я победил. Просто чакаме сега просто да може да ги пукаме. Ето, той умира. Ето, умря вече първата жертва, тук е втората. Третата, останаха 10 човека. Девет, 8, 7. Да, дами и господа, кажи, че вече свършихме играта. Доста безинтересно, може би ще направим още една. За да е по-интересно. Защото прекалено изи ми изглежда така. Така, останаха 7 човека. Къде ще ги търсим? Ето горе винаги има чест. Почти никой не ходи да го взема, затова ще го взема. Някой го е взел, много добре. Ай, мале, какъв съм глупав. Добре, нищо ми няма. Корал копили са мазали. Кое? Стига ма горя, бе. Че нямам кофа с вода, деба. Много е лошо да влезете в лава, не ви го пожелавам. 6 човека остават, то се умре. Да се огледаме, никой не виждам. Играчката стана. Две минути са минали от играта, вече остават 6 човека, много добре. Ако искате да се научите да сте добри колкото мене, просто на уроци. Разбира се, блъскам се. Тук са просто много слаби. И затова изглежда, че съм добър, но че съм много слаб и този само тям го отрепя. Той влиза в пещерата, лево, мале, не си познал моето уче. Аре, аз докато да до там. Тая пещера за първи път я виждам. Много е неудобно, тъй като гледам. Това по-умре. Видях нещо, което преди малко ми трябваше да ич. Ще взема да го взема. Ето го. Добре. Много добре, ко. 5 човека. От които единия съм аз. AKA 4 човека за 3-ма. Исках да кажа, за убиване. Така ли е, 2-ма. Що тичаш, бе? Ела тука, бе. Трак. Още един удар. Где се обръща? Още един удар. Оп! Така, останаха 3 човека, он не избяга, защото гони той. Не. Искам 2 човека. Аз съм объркан просто. Ама крайца. Няма да се научите да бягате от мене, бе. С пръшки ли ще ме биеш, Содор? Добре. 2 човека. Там е един, отивам да го отрепя. Само че, нали?
Айде да не се правим на много корай да скачаме отгоре, ами. Той идва. Добре. И това е оферта. Ела. Ела, душицо. Ела, бе! Няма тъй зам, не дема стреля, бе, не дема стреля. Умря. Ендър перли ли видя? О, вземи ги. Ари, бе. Така. Ендър перли са много важни. Ако не... Един човек стана. Къде ли е той? Хей. Той ако е сега някакво много корал копили, тая ендър перла, знаете до колко добре ще ми дойде. Много съм няма. Те тук са 4 тази аз. Опа! Много гадно тъй като стъпваш на листа и да се махат направо. Що са го измислили те? Чайте, не стоя така на ръба, че букни ли ма с ръчичка. И заминавам. Тъй, аз викам да го чакам и той като дойде ще се бие. И така, дами и господа, крайно време беше този ретард да дойде насам. Ето го, даже вече умира. Пътувай, бе! Пътувай, ето така. Печелим играта за пореден път. Надявам се това да ви е харесал и белия дом зад мене също. Ако ви е харесал, и всичко най-хубаво. Ай, чао!